хора. Един от приятелите ми звънна и ми спря записа. Така че първото видео ще се казва част 1 и второто ще се казва част 2. О, не, махни се. Хаха, не може да влезе. По-бързо да стане ден, може. Къде ти, бе, майко? Уей! Не, ще мине през мен. Скъпи се. Не те искам. Никой не те обича. Я да видя дали снимам, защото се изнервя, ако не снимам. Така. О! Yes! Така, трябва да се върнем на тази ферма. Защото там имаше болница, което хора, знаете ли какво означава? Че там ще има медкит и бандаж. Вау! Така, спирам да бягам вече. Мале. Отиваме към болницата, има 2 минути, което не е хубаво. Не. Не бе, за какво си го сторнах? Хайде, взимай го, защото... Хора, много се извинявам, че ме спря записа, ама... Извинявайте, ама... О, защо сега ще върли, бе? Не стига... О, най-накрая ми даде този райфъл от кога очаква. Не дей. Значи, като не ми трябва райфъл ми даваш, ма иначе като ми трябва не ми даваш, не ми даваш. Какво да ми даваш? Така, айде. Ай по-бързо. Да, Night прочинг сега. Направо... Аз не щях да ходя до това, бе. Къде беше? Пак щях да падна. Хора. Къде беше? Не, оставам тук. А къде беше болницата, нали? Оф, тя пък. Оф, направо. Не ме виждаш. В много ме дразни нощите обаче. Я да видим кой има францата. Аз една вечер ще се прибера ли в огъня ми, маля колко много въглища. Айде, ай по-бързо, това е направо. Айде, моля.
Бе, хора, чувате ли ги тези звуци направо? Ще ви увеличат. То догоре увеличи. Не знам дали ви чувате, ама се чуват някакви What? Как влиза при мене, бе? Така, махи са... Никой не... ето я, бе. Въй, аз съм музли. Майко, тя била до мене, аз викам, къде е вълната, тя до мене, майко. Много съм зле, бе. Сега, защо това го взех в инвентара ми? Защо? Кой има тук? Естествено, че не... Стига де. Сериозно ли? Един медкит няма. Не, тази игра също. Да, оставя сега и вълка да се качи горе. Така. Хора, знаете ли какво? Умирам от глад. О, диамант, thank you. Не. Айде. Защо не? Така. По пътя ще взимам... Не, бе. Не. Няма да видим това. Мале, инвентара ме колко е пълен. Да, изхвърчи на другия край на планетата, ако искаш. Така, трябват ми дървета. Аз много храна имам. Да, много имам направо. Аз толкова с храна не съм имал. Защото, нали, имам толкова много. Сега, на 5 хита, това означава едно цяло дърво. Сега ще чупя тук 2 дървета. Или повече. Абе, ще се напълня всяка, което означава 5 дървета. Трябва да чупя още 2, за да се напълня всяка до края. А тия големите дървета, ако се чудите, ако не знаете с какво се чупят, те се чупят с резачката, chainsaw и с брадвата Strong Axe. С Strong Axe и да. С най-хубавата брадва в играта и с резачката ето. Сега, хора, аз не мога повярвам. Вие можете ли? Пребрах се. В огъня. Мали колко странно. 2 дена прекарах извън огъня. Да, погледна ли на крафтинг бенч 3? О, чакай малко. Да, знам какво ще направя сега. Така. Обаче как беше? Сечих се. Оф. Как да го махна сега? Да, аз го направих ужас. Да, сега това не оставаш. Естествено, че аз ще направя нещо грешно. Един заек е умрял. Това дете ще спре да реве, че... О, трябва да увелича това. Ето.
Ще направя един торч. Това е много тъпо става. Вие как се прицаках. Много тъп. О, да, сега ще почна. Вечерта ще ме атакуват. Сега ще почне да гърми. Майко. Файер скареца, че... Ужас. Как се махе? Я, тук не е отворено, ес. Теп. И теб. Също и теб. Не, теб няма да взема. Сега направо... Да, ударим светкавица, толкова хубаво. Сега искам да отида и там. Добре. Сам вече. Никой не ме гони. Айде, няма да се прибера в този огън. По-бързо, бе. Сега един торч, който ще ми... Къде е торча, бе? Къде е торча, бе? Ето. Така. Не го направих много добре, ама... Сега не знам дали знаете, но по средата ще сложа един крокинг пот. Те пак вечерта ще ме атакуват, за кой излязах. Направо те исках ги като вида Return to your fire, защото ще атакуват, направо не се повдига. Ето. Най-по-бързо идвайте и да се махат. Айде. Айде по-бързо. Майко, аз ще умра от глад. Така. Къде е другия? Аха. Хело, брат. Ела сега. Така. Не излиза и от това. Така. Какво стана, бе? Какво стана, бе, брат? Не, бе! Мога ли да крафна крокинг пот? Не. Що да мога, нали? Да, тук 20 000. Сега пак нямам храна, всъщност имам.
А, не, няма стане така, че ще се разкараш. Аре бе, хвани го. Веся. Виж го. Така, сега отивам да взема какво ме трябва. 7 дървета. Що не беше 6? Защото така. Да, толкова излетява. Така, крокпол, айде най-накрая. Айде, слагай ей тук. Сега ще вземем малко моркови. Просто за начало и така да имаме малко. Иначе ще се крафна такова. Просто, нали, преди да се крафна малко да имам. За всеки случай. Айде, взимаме тебе на ръка. Стана супер. Взимам цеп. Не бе, за кота изядах. Добре. Така вече е добре. Ще спре да вали, бе. То цялата игра мина във валежа. Така направо. Може ли тази суп? Къде отиде супата? Така, малко ще се разчистя инвентара, защото... То имам 12 000 бандажа тук. Ужас. Ай, расти по-бързо. Добре. Утре ще събираме дървета ли, какво ще събираме, нямам идея. Всъщност да отида и натам, защото натам имам. Защото натам не съм ходил. Айде, тръгнахме на приключение. На пътешествие. И тъпиелен ме гони, махи се от така. Благодаря за горилото. Благодаря за горището. И за още едното гориво. За болкото. Дай направо барел. Ойл барел ми дай. Добре, ще ми дадеш по-малното.
Аз като искам хубаво, дава гадно. Каква е тая река? Знаете какво е това, нали? Още една. Май днеска има много късмет нещо. Сега гледаш всичките метките. Тази болница беше по-тъпа от друга. В това ли бе, направо? Още една торта, лад, какво се случва, бе? Какво е това? Така, още едно гориво. Хора, още едно гориво. Майко. Да се връщаме вече към огъня. Защото второ нямаме храна. Не, бе, както нямаме. Къде отива се? Абе, не. Не на това. Може ли да дойдеш с мене? Така. Така. Ще спра ли да ги ям тия тъпи моркови вече? Ето, найти са пролъчник. Тая нощ изобщо не ме интересува става ли нощ, не става ли. Защото аз съм си близо. Не съм на охо. Може ли да спре? Къде отиде, бе? Добре, там си. Вече да ги изпусна тези неща, че... Направо ще ги пусна догоре, защото не спряха тук да ме са... Така, готви са. Мале, колко много гориво, аз ще го направя на 5 левел, още малко. Хладилника. Ето, ого, нови.
Абе, направих достатъчно супер, май. Просто искам да имам много храна за това. Бре, ще щупя още 2 дървета и ще ги оставя в огъня. Всъщност още едно. Защото няма да има място за 2. Това ще го взема на ръката, ако ще имам повече. Да, колко повече са много, вау. Да, естествено, че... О, най-накрая вече level 58. Защо падаш така, бе? Що взема смисъл? Чай се взема една така. Какво правя? Не ме питайте какво правя. Катера се, искам да се изкатера. Ма няма стане. О, сега пък огъня ми е на 30. Ще се опитам да отида и до тази къща и там. Аз пък съм я... Дай да взема и тия столови тук. Не. Айде, умрях. Умрях. Какво се леем? Болен ли е? Добре, не умрях. Сега не ми изписвай, само ще бъдеш атакуван от Коло. Отиди си кой време. О, така, дай ми нещо по-хубаво от най-накрая. Тази игра май са базика с мен, нали? Базикаш се. Вечерта ще ме атакуват. Тия гадове. Сега ще се опитам да спася той дете. Той е второто дете. Аз дойдох просто... Аз вместо първо ще сменя второто. Умно, да. Разкарай се, ще умра.
Айде, умрете. Войни. Айде. Тъпо дете идва и всака. Да, 20 вълка магонети. Да, бе, айде. Сега пък вечерта ще ме атакува. Това не е хубаво. Трябва да ям, майко. Имам тук някакви 40 секунди. Сега ще сама е повече от 4 или 5 или 6 ще са. Ако умра хора, няма да е нарочно. Просто, нали знаете колко... Първия път са 2 или 3, после 3, 4, 5, сега ще са май 6. Сега като дойде Елена, то ще се чуе. Не, ето. Хора. Не. Това не беше нарочно. Добре, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ще има още такива видеа. Надявам се да се е харесало. Абонирайте се, лайквайте и да. Айде, чао. До другия път.